Така, с леко закъснение ще отворим няколко дни от адвент календара, защото малко изостанахме. Сега за четвърти. За четвърти много се изненадах, защото имаме мостра на парфюмче. Не знам какво е името на парфюма, но има код написан на шишенцето и може би, ако се провери кода, ще се разбере. Следващото е за пети. За пети има някакъв концентрат, който аз си мислех, че е някакъв серум, но пише активиращ концентрат, ако буквално трябва да го преведем. Следващото ще е за шести. Тук малко се разпаднаха. Имаме нощен крем. Седми. Имаме червило. Сега ще видите цвета. Аз по принцип такъв цвят червило не нося, но сега ще се предизвикам някой път.